Здравейте! Време е за следващата част от нашето приключение. Да започваме! Предния път стигнахме до тук, ако си спомняте, взехме от възрастната жена, която не мислеше, че сме нея син, една камбанка и сега ще трябва да се върнем до девойката, която се намира при майстора, за да я дадем. ブッシー殿には会れましたか？ちょっと…名前を…氷炭の種とはこれか？はい。それをこちらに。種を氷炭に植え付けます。よし。これで薬水の傘が増すでしょう。妙な薬だ。妙ですか？うん。悪い気はしません。貢献があれば、奇妙と思うことでも勇んですべし。それが、我が師、道元の教えですので。そうか。氷炭の種を見つけたならば、また持ってきてください。薬水のかさ増しをしましょう。振りまかれ、やがて死に至る病じゃ。何だと？わしのことなら心配いらぬ。会いに行くとまともじゃないんでな。じゃが、喋るのは面倒じゃ。あとはエマに聞け。Грешка. Значи камбанката си оставим тук на статуя. Не отсмели. Сз на кое я ките я ртай. その鈴の音が呼び覚ますじゃろう。眠っちまってるお前さんの古い記憶を。
О, телепортирахме се на друго място. Имаме тотем. Можем да си купим. Не. Продължаваме натам. Грешка! Човешка! О, кости бе! Оноси! А! Това е тоя, който задигна господаря ми, строй на мен. Добре, питам, кой е станал? Зоку дому га Хирата яшики ми Мико сама во Изогу но джа. А, няма го питаме, каква година сме. Сега сме си говорили. Моста има някаква гадинка. О, двама са. Нещо друго освен това за взимане. Чупим малко, да дигнем шум. А няма нищо друго. Няма. Добре, да видим този другия господин. Ема тук е младежо. Колко си с факла? Ай, ти хубаво с факла, ама. Ако не позапали май това младец. Ойо! Въпросът е, че даваш. Хилни ли, че... Ама има още един такъв. Се опитва да не забележи. Не може да го изненадаме. Направо ще му влизаме. Ай, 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 кучета! Вълти бе! Там има още един младеж. Стига вика бе! Стига бе! Кой е това викане бе? Дай парата!
други желаещи. Насам да сме старвали нещо. Нищо няма. Имаме си тотемче да се запишем. Чекпоинтче. Па да вземем да починим. Че се изморихме нещо. Тук е имало такво клане. Спайдърмен! Я, молодец. Та разстреляха нещо, бе. Ако шурикени, ама... Ела, тук, че то много се разстрелял. Това, приятел. Спри са малко, бе. Ой, то слък. А тук, бе. Ко се разстрелял, бе? Съберем полагащото ни се. Там има двама. Дали навидяха? Ано да ни са. Да напълним кръвта, да не използваме хила. Сега, освен да по-разгледаме, какво има тук, поубихме някой друг. Тук нещо за нас да има. Дънгорите лилейски. Връщаме. Идем да видим при... Ого, тук се събраха. Доволно пак. Няма да не откриш. Този не забеляза ли?
гати орловото око. Ела, ела. Ой, толкова сопа има. Запалиш къщата, бе! Добре. Там пак как... Там има друг ли, бе? Де си бе? А, ето го. Ама и друго няма. Поразгледахме, поубихме някой друг. Мисля, че събрахме всичко. Направо на камера. Тук вече единствения изход не е да. Не можем да отворим вратата от този край. Добре. Като не можем от този. Ще проверим откъде можем. Има момченца. А, къде спе? Е, как оттам навидя? Вълчето го поубихме леко.
Още един вълк. Бях хилнал, купаво умиране. Нахване. И да се дигаме. Да поизбягаме малко от тоя деца, разстрелял горе, че... Ела тука, бе. Е, как тако ще ме оцелиш, бе? Прица, бе! Ужас! Тя почва ми от начало. Който е ляв, почва от начало. Айде пак всички са тука. Стига бе, стига бе, че омръзнали от вас бе. Ай! О, тук ли е той? Така, преди малко, като бях на стената, се видя тук нещо. А те вълчета да ги поразкараме. Ще ви се видя нещо от стената, че плува в езерото. Ще рискуваме да видим кой е. И тук има нещо за взимане. О, теп! Чакай. Първи момент. Ой, няма толкова ляв човек. Е съвсем... Страшно. Съжалявам, че трябва да гледате тия леви изпълнения. А, тук можем да плуваме. Кой има там? О! Кой си ти, бе? Кажи, бе! А, ето го това дек плува.
Взехме си някаква... Свободна унизи. Какво искаш, бе? Младенчо. Кой та навра в тази бъчва, бе? Унизи. Кой на уроко си ранкай? Кира кира и кару. Така на кой на уроко. Иска да му донесем... Люспи. Така бъде, взехме от... Ще ни даде някакъв айтъм. Ага, значи... Май, трябва да си купим от него. О, трябва да... Това е един вид комбус серия ще изучим. И трябва да му донесем 5 люспи, ние имаме една. Ами... Да търсим още. Рибки. Къде сте? Има ли още рибки? Няма повече рибки. Идем до моста. Ах, тук има една. Това дали мога да навиди горе? Рибки, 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 рибки. Изчезнани. Обаче долу има нещо. Ще го видим какво е. Поне. Още една. Значи ни остават още три. И тая рибка дек ни избяга. Тук надолу ни напуска да ходим. А, ето я. Как да я убием сега без да избяга? Дебнем в гръб. Добре. Още две. Ще падне търсене на рибки. Ах, там е една... Та рибка ли е? Мисля, че да. Къде е изчезна? Как така изчезна? Топо на унизи.
安心。Дали се е върнала тук? Голямо търсене. Няма е. Айде, не можеш така да изчезнеш. Не може ли да се качим от тези скалички? Ужас, не може. А къде ще ги издирваме тия риби? И изобщо ще има ли още? Ама то свитък го искам. Рибки, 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 къде си? Покажи се, бързо, бързо. А правим още едно кръгче. Врехте рибки са изпокрили. Само двечки още. Страшна работа. Габясах. Ех, това си Киро, си Киро. Рибари станахме. Я да го питаме то пак, дали пак няма да пусне някоя рибка, като го питаме нещо. Давай, давай. Искам да си купа. Имам 3, ти искаш 5. Добре, ще ти дам. Пусни някоя риба пак ти.
そこのお主、もし。これはもう取るせね。Как так, как ги пускаш и до сега, а сега спря да ги пускаш. Айде още две. Това е да, да. Ако не може да плуваме по-бързо. А. До тук сме. Хайде, рибки, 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 рибки. Къде не се вижда опашка. Не може така безславно да се откажем. Дали би да трябва да излезем на другата страна, да влезем пак. Сега ще пробваме. А то младещо къде да го убихме? Те се виждаха и извън водата. А! Къде отиди? О! Я пак да излезем. Да видим. Ще се появили рибката. Те отиде, появи се и изчезна. Играта ли се бъгна? Как така се появи и изчезна веднага? Ще правим кръгче пак. Ужасно! Така като стане в някоя игра и направо... Побеснявам. Едно диво въртене на едно и също място. Ужас! Ще го заеба след малко. Това е... Искаш свитък да се учиш да се биеш, няма да се учиш да се биеш. Това е. Голямото въртене. Да излезна от тук и да влезна от другата страна. А!
Там има опашка. Този път ни трябва да я изпускам. Ако я изпусна, ужас. Как така изчезва ти, бе? Къде отиди? Свободно умиси. Е, значи все пак ги пуска играта. Добре, ще излезем пак и пак ще влезем. Може би ви отекчава, но поне ще научим нещо. И ще виждате какво трябва да направите. Ако и трябва да оттъпка пътеката. Все пак ги пуска, което означава, че може би трябва да седим по-дълго извън водата. Ще пообикаляме малко и пак ще влезем. Много са страхливи. Страшно страхливи. Или играта си прави базици с нас. С шурикен, дали мога да убием? Ще чакаме да се появи, ще убием с шурикен. Ето я. Ах! Изхабихме всички шурикени. Е, къде си? Голямото сечене на вода започна. Я да се излезе. А, ето е. Как да я изкараме? Има някаква тактика. Да, къде отиди? Е, пак е тук. Какво става, бе? Е, как да са гмурна? Ха,
Голямо забавление пада. А! Още една! Още една! Хай, някак си я излъгахме. А, ето я. Чакаме я! И тя избяга пак. Къде отиде? Излизаме да я видим къде е. Значи с R3, ако сте на PlayStation, ги засичате. Още само една ни трябва. Я да отидем надолу да видим как. Сега ще излезем и пак ще отидем там. Една само ни трябва. И ще вземем свитъкът. На някакъв интервал може би ги пуска. Само още една. Хайде де, появи се де. А, ето я. Добре! Супер! Айде, младеж! Дай си ми свитъка! А, да, да, искаме това да си купим. Да, сигурен съм. Си го купихме. Онусио. Хайде да го видим. Аре ва кои ни наритай но жа. Дагай токи о содати то томо ни ару. Те шарани акъла ни взеха. Ои боле на кои ни но. А това дали успяхме да си го купим? Йоки кокоро гаке.
О, май успяхме да го изучим това. Ето го. L1 плюс R1. Охо! Но як! Да отидем до тотемчето да се севнем. Но не правя грешка, но много ми е нова още играта. Уча се, да, моля да ме извините. Може ли нещо да си купим? Мисля, че не. Няма. Нямаме. Ако починем, ще се върнат всички да се бием пак с тях. А не съм го изучил още, ще трябва да проверя как седат нещата. Но за сега това е всичко от мен, приятели. Ще се видим в следващата част. Благодаря ви за вниманието и за отделеното време.